Здравейте! Тук сме на втората лаборатория за жени лидери. Каква е основната концепция на това събитие? Както днес казах по време на откриването, в някакъв аспект ние нито сме лаборатория, нито сме за жени, нито сме за лидери. Защо казвам това? Защото всъщност сме обединени от вярата, че на нас не ни трябват отделни лидери, които ще дойдат и ще ни спасат и ще променят нещо, а ни трябва да изградим уменията за лидерство във всеки един от нас. И всъщност дълбоко вярваме, че не се сме дали говорим за един екип, за една голяма организация или за цялата ни нация. Нещата ще тръгнат напред и цялостно ще бъдем по-щастливи и по-успешни като хора, ако всички ние изграждаме уменията за лидерство в себе си. Защо казвам, че не е за жени? Защото фокуса ни е обърнат към изобщо нуждата от промяна в обществото, нуждата от промени в бизнеса, нуждите от лична промяна. А защо все пак събираме жени? Защото опита ни показва, че жените имат нужда от позитивни ролеви модели, имат нужда да се срещнат с други жени, да чуят техния пример, да чуят примери за нещата, на които на тях са им се случвали. Защото жените имат специфична роля, бидейки майки, съпруги и всички други роли, които очакваме от една жена. Те имат какво да си кажат една на друга за съвместяването на всичките тези роли в обществото. И последно, защо казах, че не сме лаборатория? Измислихме това понятие лаборатория, защото целият формат е направен така, че хората максимално да се взаимодействат, да експериментират, да са мотивирани да катализират някакви процеси и да експериментират. Но истинското експериментиране е навън из истинския живот. Истинската лаборатория е там и много се надяваме, че всичко, което днес ще се случи, ще отнесат обратно в ежедневието си и ще бъдат промяната, която искат да видят в света. Всъщност вече мина половината от деня и голяма част от хората представиха своите гледни точки за нещата. Какви са вашите впечатления от всичко казано до тук? Моите впечатления са, че страшно много зависи от всеки от нас. Много от проблемите, които сме свикнали, проблемите, с които се обграждаме, всъщност са резултат от това, че не пристъпваме напред да видим какво ние можем да направим, а някак си чакаме някой друг да го реши. В момента, в който човек каже, окей, това се случва, това е проблема, какво мога аз да направя? Какво мога аз да направя, макар и малко? И всъщност видяхме във всички изказващи се колко огромна промяна се случва, когато осъзнаем какво искаме да променим и почнем да правим стъпки в тази посока. Изведнъж се намират съмишленици, намираме сили, защото сме вдъхновени и изведнъж промяната почва да се случва. И това, което ни се е струвало страшно голямо, невъзможно, изведнъж почва да се променя. И това се чува всички гласове на всички участници. Благодаря на всички. Това беше много интересно. Надявам се и за вас.